Изключително се радвам, че храната е тема на днешното събиране, днешния форум. Да, наистина храната е емоция. Храната е нещо, което човек преживява. Разбира се, ако мога да направя една така моя професионална преценка, къде сме ние в това нещо и къде са водещите страни в Европа, разликата е доста осезателна, защото отговорностите са взаимни. Винаги съм казал, че хората, които са ангажирани с производството на храна, са гарантите, че тази храна е наистина добре произведена. И хората, които консумират, няма да претърпат определени проблеми в дългосрочен план. Ние като професионалисти, които сме част между производството на храна и така финалната потребност или приготвяне на храната в един вид, в който ние представяме в нашите ресторанти, носиме пък нашата отговорност, че гарантираме пред нашите гости, че храната е наистина селектирана и качествена. В нашият, не искам да, може би ще дойде и времето, не искам да споменавам и това, че храната ще претърпи изключителна селективност. Есенцията на всеки един продукт ще бъде представен по своеобразен начин. Тук в момента ние използваме една техника чисто финализиране и замразяване в азот. Втечен азот, който подобрява включително и подправките, които са, подобрява и концентрира вкуса.